Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. България и Румъния трябва да бъдат пълноценна част от Шенген. Тази позиция изразиха над 500 евродепутати чрез гласуване само преди седмица. По този начин Европейския парламент се превръща в локомотив на процеса, свързан с по-тясната интеграция на двете балкански страни в Европейския съюз. Подкрепа за членството ни в Шенген изрази както европейската десница, така и европейската левица в лицето на шпицкандидатите на ЕНП и ПЕС, Манфред Вебер и Франс Тимерманс. Вебер е най-вероятният председател на новата Европейска комисия, а Тимерманс може да е много полезен за смекчаване на холандската позиция, която е най-сериозното препятствие пред влизането ни в Шенген. Тази вечер наш гост е икономиста Румен Галабинов. Останете с нас. Румен Галабинов вече е в студиото на Военния телевизионен канал. Добре дошли. Здравейте. Господин Галабинов, предлагам ви при да започне нашия разговор по същество да изгледаме едно видео, с което да си припомним, пък да припомним и на зрителите гласуването в Европейския парламент, след което ще се върнем в студиото. В Страсбург за приемането на България и Румъния в Шенген гласуваха 659 евродепутати. От тях 514 подкрепиха резолюцията, 107 бяха против, а 38 се въздържаха. Чрез приетия документ Европейският парламент призовава възможно най-кратки срокове съветът да вземе незабавно решение за премахването на проверките по вътрешните сухопътни, морски и въздушни граници на двете държави. Това е петият подобен призив за последните 7 години, но в света липсва единодушно волеизявление за членството на София и Букурещ в безвизовото пространство. В доклада си българският евродепутат Сергей Станишев заяви, че отлагането на подобни решения внася разделение в Европейския съюз и допринася за възхода на популизма и национализма. Той определи като опасен прецедент, който не бива да бъде допускан, идеята за частично членство в Шенген. Така нареченият компромис предвижда България и Румъния да бъдат приети само по въздух и море, а за неопределено време да се отложи свободното пътуване по суша. Станишев остро разкритикува и отсъствието на представител на съвета по време на дебатите в пленарна зала. Сега, господин Галабинов, волята на парламента е ясна. Но пък от това видео стана ясен и другия проблем, свързан с липсата на пълно единодушие в съвета. В този смисъл, това, на което станахме свидетели миналата седмица, доколко може да отключи процеса като цялостен такъв? Аз мисля, че това, което се случи, е положително. Да. Затова, защото още един път напомни на Европейската комисия, на Европейския парламент, на всички европейски институции, че България и Румъния имат техническа готовност и могат да се присъединят. Много анализатори казваха напоследък, че Шенген като че ли е загубил актуалност, тъй като имахме един силен миграционен натиск, да. Имаше затваряне на граници, имаше изграждане на огради, но въпреки всичко Шенген предоставя едни несравними свободни условия за придвижване и в търговско отношение, и в, по отношение движение на хора, на стоки, на услуги, особено на транспортните средства, по сухопътен, въздушен и морски път. Нещо, което за България е изключително важно, тъй като ние сме държава на кръстопът, ние сме една държава логистичен център и нашия транспорт много зависи от това свободно придвижване. Сега, вие като икономист основно следите икономическите измерения на тая тема. В този смисъл, господин Галабинов, можем ли да се опитаме така в сбита форма да обясним на нашите зрители какви конкретно биха били икономическите ползи от нашето влизане в Шенген? Конкретните икономически ползи са едно по-бързо придвижване. Значи, като говорим, тук пак се връщам на темата транспорт, свободното движение на тежки, примерно, транспортни средства, на товари, режим, който го освобождава до голяма степен проверките по границите на тези товари. Тоест един товар, който е запечатан в една от страните членки на Шенген, може да премине през всяка една от тях, да. Без да бъде проверяван, отварян и въобще по някакъв начин да му се препятства неговото свободно движение. Докато сега ние виждаме, че все пак е възможно при определени условия по българските граници, а и по другите граници, които български транспортни средства преминават, те да бъдат подлагани на щателни проверки по една или друга причина.
Другото, което е, ако се разреши, примерно частично, т.е. така както се говори по въздух да бъде отворен Шенген за България и Румъния, това означава, че ще се облекчи пътническия и товарния поток на въздушните, на авиолиниите, нали, примерно на авиопревозите. Но това далеч не е достатъчно. За нас много по-важно е сухопътното. Да, защото основно търговията в Европа върви по шосе, нали така? Така. Сега тук не можем, говорейки за нашето бъдещо пълноправно членство в Шенген, на господин Калабинов, да не смесим този въпрос и с доста актуалната в момента тема за така наречения пакет Макрон, свързан с някои ограничения, поне за превозвачите от Източна Европа. Влизането ни в Шенген би ли ни поставило в различна позиция по отношение на пакета Макрон спрямо сегашната? Много важно е сега в момента да се постави въпроса на членство на България в Шенген, когато този пакет Макрон с една голяма вероятност ще влезе в сила от следващата година и въпреки протестите на българския транспортен бранш, нали, тъй като му се намалява конкурентоспособността заради мерките ограничителните в пакета Макрон, то ние ще трябва да се съобразиме с това обстоятелство и още по-актуално тогава добива движението свободното в шенгенското пространство. Също така ние тук трябва и да си свършим и една такава вътрешна работа, свързана също и с някой вид такива малки пречки и неудобства, които ни се появяват напоследък. Примерно както стана с тази зелената карта по гражданската отговорност за страховката за чужбина. Т.е. да не позволяваме такива фактори също да ни пречат в движението ни към Шенген. Т.е. всяко нещо, което би ни ограничило в свободното движение, като автомобилен транспорт, трябва да бъде елиминирано. Т.е. ние, казвате с други думи, трябва да направим някои организационни промени тук у нас в България, за да можем тогава, когато дойде момента на приемането ни в Шенген, ние наистина да бъдем пълноправни негови членове. Ние в момента продължаваме да синхронизираме някои наши процедури, включително и нещата синхронизация, нещата свързани с пътни такси, с електронните, нали, винетки, с тол системата, всички тия неща, които също имат отношение и също се интегрират къмто общата европейска транспортна система. И разбира се, не на последно място, мерките за сигурност. Нали, аз мисля, че в това отношение България също прави необходимото и трябва непрекъсто това нещо да ни е на фокус. За това, защото шенгенското пространство е една вече много по-висока степен на доверие, която ни се оказва от другите европейски партньори. Сега, господин Галабинов, ако оставим още малко на темата за пакета Макрон и транспортния бранш в България, казахме вече, той е недоволен, защото пакета ограничава неговата конкурентоспособност, но той ограничава, защото го принуждава да прави повече разходи, нали така? Могат ли тези разходи да бъдат компенсирани от едно наше членство в Шенген, тъй като вие сам казахте преди малко, че то довежда до отпадане на всякакви проверки и това означава, че самият транспорт би могъл да се осъществява много по-бързо? По оценки на транспортния бранш, ако ние стриктно прилагаме всички мерки от пакета Макрон, то нашия международен транспорт би се оскъпил, да кажем, с около 30% общи допълнителни разходи, които биха възникнали. А това не е никак малко. Нали, близо една трета от сега, нали, разходите, които са, се увеличават. И в този смисъл, съответно, ние ще трябва да го компенсираме това с много по-голям търговски оборот, очевидно. С много повече товари, които да поемеме, с много повече работа, нали, образно казано. А това би могло да бъде възможно, ако бъдем приети в Шенген, за да може да натовариме максимално, както се казва, нашите транспортни мощности. И другото, което е да търсим и алтернативи на досегашните начини на транспорт, нали, като комбиниран транспорт, има доста такива схеми с железопътен и автомобилен заедно. Нали, така че да останем пак конкурентоспособни, въпреки пакета Макрон. Тоест казвате, българският транспортен бранш има поле, в което може да се оптимизира и в този смисъл да... Да се оптимизира и да се преструктурира и да се нагоди към новите условия.
и съответно да остане конкурентоспособен. Да. Така, нека да поговорим малко и за инвестициите в контекста на тази вечерния ни разговор за членството ни в Шенген. Мислите ли, че можем да говорим за такава зависимост, господин Галабинов, че влизането ни в Шенген директно ще увеличи чуждестранните инвестиции у нас? Да, има така зависимост, защото това е повишено доверие към България, да, като цяло. Освен това, пак казвам, България е на такова географско място, където може да се очаква да дойдат още инвестиции, свързани с логистика тук, с складове, с разпределителни такива центрове, нали, свързани с международната търговия и транспорт. Така че ние от това можем само да спечелим, включително и аутсорсинг допълнителен да вземем за различни услуги, които се благоприятстват от членството ни в Шенген. Сега, вие доколкото сте наблюдавали този процес на други страни, по един или друг начин се измерим и с България, тъй като такива има в Европейския съюз, тяхното влизане в Шенген променяло ли е рязко икономическата ситуация в тях самите, господин Галабинов? Ами рязко не, но това се усеща във времето и включително пък сравнението с държави като нас, Румъния, Кипър, нали, оставяме малко и географски в периферията, нали, да, ако мога така да кажа, на Европейския съюз. А това не трябва да го допускаме. Шенген и еврозоната са ядрото на Европейския съюз и ние трябва да се стремим да сме в него. Така. По принцип, ето в края на годината сме, има доста коментари, свързани с това, че през 2018 година нивото на чуждестранните инвестиции в България не е било задоволително. Сега знам, че това е една от темите, в които сте най-силен, свързано с инвестиции. Друг път тук в това студио сме си говорили с вас по този въпрос. Оптимист ли сте, господин Галабинов, че 2019 година ще бъде по-добра в това отношение въобще? Създадени ли са необходимите условия за това? Аз се надявам 2019 да е по-добра от 2018, защото през последните 3-4 години не се представяме много убедително с инвестициите и те не могат да преминат 2-3% от брутния вътрешен продукт, да, което е твърде недостатъчно. Ние трябва да имаме поне 7-8% от брутния вътрешен продукт инвестиции. Освен това, с инвестициите идва ноу-хауто, с инвестициите идват новите технологии, с новите инвестиции идват по-високата производителност, откъдето е по-голямата конкурентоспособност на външния пазар, износ и по-добрите доходи в крайна сметка. И това трябва да е централна тема. Освен това, трябва да се издигне с ранг, според мене, на поне вице-премьер, ресорно, който човек конкретно, персонално в правителството отговаря за инвестициите. За инвестициите или за конкретно за привличане на чуждестранни инвестиции. Включително се опитаме до година, ако е възможно, да привлечем инвеститор, за да правим един модел автомобил. Аз това винаги го давам като пример. Да. Ако това успеем да го направим, това рязко ще промени картината. Да. Добре. Нека сега да направим кратко прекъсване, за да видим рекламите по Военния телевизионен канал. Веднага след това продължаваме разговор с вас тук в студиото. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с икономиста Румен Галабинов. Сега, господин Галабинов, в първата част на предаването споменахме, че всъщност приемането в Шенген е израз на доверие. Ако все пак се стигне до този модел на поетапното ни приемане в Шенген, нали, по въздух, по море, най-напред след това, по случая, един такъв подход знак за какво би бил? Ами, този подход е знак за постепенно доверие към нас, т.е. не ни се дава кредит на доверие голям, но все пак е нещо и все пак е напредък. Аз мисля, че нали, ние тук не трябва да се отказваме и непрекъсто да я атакуваме тази тема. Освен това, не се знае какъв ще състава до година на Европейския парламент, как ще бъде конструирана комисията, може да се погледне с по-благосклонно око на нашата кандидатура и да стане по-бързо приемането ни в Шенген. Така че ние не трябва да губим надежда, просто да си вършиме добре нашата работа тук, на терен, да си, пак казвам, усилваме сигурността, да си решаваме вътрешните въпроси, така че да сме готови за съвместимост с европейската система на страните от Шенген. И това върви заедно и с целта ни към еврозоната, защото те са свързани нещата. Добре, но как да си обясним позицията на страни като Холандия? Аз това го споменах и в моя анонс самото начало на
тази вечершното ни предаване. Какво е необходимо да се предприеме? Това очевидно вече не може да е на ниво Европейски парламент, то трябва да е на ниво съвет. Какво е необходимо да се предприеме, за да може позицията на Холандия поне да бъде смекчена и в последствие променена? Аз мисля, че Холандия търпи промяна там позицията им и въобще е отношението им. Холандия даже напоследък обяви планове за превъоръжаване, модернизиране на техните въоръжени сили, затягане на сигурността. Т.е. те се движат в една така собствена посока на увеличена сигурност и по-сортиране на нещата, ако мога да кажа. И в същото време там също си дават сметка, че периферни държави за географски за Евросъюза, като България и Румъния, ще са полезни като по-тесни съюзници и партньори. Затова, защото тук имаме проблем и с Черно море по известни причини. С Турция се движат така доста на приливи и отливи взаимоотношенията. И не винаги може да се разчита, че Турция има едно постоянно благосклонно партньорско отношение, така че това може би е в наша полза от друга страна. С други думи, казвате ли, смисъл така ли трябва да ви разбирам, че всъщност има и фактори, върху които България сама по себе си не може да влияе, а те също се явяват като някакъв вид пречка по отношение на това да бъде пълноценен член на Шенген? Винаги е имало такива фактори. Самия факт, че ние сме в този географски регион, който е доста така земетръсен, говори, че ние не сме Бенелюкс. Нали? Да. За Холандия е лесно да се организира. Тук на Балканите е значително по-трудно, но пак казвам, ние вършиме ли си нашата работа? Спазваме ли много добре системите за сигурност, съответствието на информацията, която предоставяме и да споделяме цялата тази информация, която имаме? Аз мисля, че постепенно ще спечелим това доверие и сме на път да го направим. Сега аз поставих въпроса така с примера за Холандия, именно поради факта, че поне според мен на господин Галабинов тази позиция на Холандия до голяма степен е предопределена от вътрешни фактори. Сега до неотдавна премиера Марк Рюте беше притиснат от дясно. Самия той нямаше много възможности да лавира навътре в собствената си страна. И ето това е още един фактор, върху който България не може да повлияе, но страда от него. Да, така. От друга страна предстои Брексит. Нали? Да. Ще видим дали ще е твърд или не, но за момента се очертава проблематичен Брексит. И това също е един урок за Европейския съюз, за Европейския парламент и за Европейската комисия, как лесно биха могли да бъдат разхлабени връзките в Евросъюз. И в този смисъл аз не смятам, че интереса на старите страни членки на Евросъюза е да държат дълго време нови кандидати, нови страни членки, каквито са България и Румъния, да ги държат дълго време дистанцирано. Напротив, дори да имаме някои неща, които да трябва да досъвършенстваме, по-добре е да ни вземат по-рано, отколкото да стане след това късно. Сега като споменахте за Брексит, той е доста проблематичен. Това все по-ясно става, че е така, но излизането на Великобритания от Европейския съюз, господин Галабинов, позволява ли в по-голяма степен да стигнем до Европа на две скорости, тъй като със сигурност е проследил на последното заседание на Европейския съвет, случило се само преди броени дни, беше взето решение за създаване на собствен бюджет на еврозоната. Да, това е отдавнашна идея и на френския президент, а и на други кръгове в Европейския съюз, които се асоциират с новата вълна политици, да, с промяната. Да, такива идеи наистина имаше, но пък Великобритания беше една от сериозните сили в Европейския съюз, която ги блокираше. Да, така е, но пък Великобритания, понеже никога не е била член на еврозоната. И никога не е имала намерение. Не е имала намерение, така че тя въобщето се е дистанцирала от тези неща и в момента това, което става, потвърждава тезата, че България трябва да се стреми към повече и по-стабилни съюзи в Европейския съюз. Европейския монетарен съюз, какъвто е еврозоната, да, Европейския свободен, митнически, граничен съюз, какъвто е Шенген. България трябва да стреми
към банковия съюз, което е и предварително условие за членството ни в чеканата на еврозоната. Така че в колкото повече такива съюзи участваме, е по-добре. И да, така се интегрираме реално, фактически. В противен случай можем да останем просто един член на Европейския съюз без особена важност и без особено значение. Стана дума вече, че приемането в Шенген е въпрос на доверие. Стана дума и за това, че приемането в Шенген и еврозоната са два свързани процеса. Но ако приемането в Шенген, господин Галабинов, е въпрос на доверие, то въпрос на какво е приемането в еврозоната? Приемането в еврозоната е въпрос вече на, как да кажа, на финансово признание. Тоест, ние ще бъдем признати като една стабилна финансова система. Не, че към момента не сме, да, но значително в по-голяма степен, разбира се. И другото, което е, ако се върви, както казахте вие преди малко към бюджет на страните от еврозоната, отделен от общия бюджет, ако се върви, нали, на твърд Брексит, при който Великобритания може да откаже да плаща следващи вноски къмто европейския централен бюджет, тогава тежестта на всички ще се увеличи. Тоест и на по-малките, и на по-големите. По-големите ще плащат повече, по-малките вероятно ще плащаме по-малко, но пак ще плащаме в повече, отколкото преди сме плащали допълнително. Така че тази тежест ще трябва да се преразпредели. Тогава принципа на солидарност вече ще се провери на терен как работи. Всички ли ще са съгласни да плащат повече? Да. Ще започнат ли някои такива, как да кажа, препирни и пазарлъци, нали, кой колко да плати? Тъй като ще трябва да се компенсира липсващата вноска на Великобритания в годините напред. В който говорите, може би разбирането, което съществува в Европейския съюз, така след в публичната сфера, дори, защото чувам, че така и някои колеги журналисти си позволяват коментари, доста свободно да определят едно или друго правителство от сегашните на страните членки на Европейския съюз като евроскептично. Такъв един пример е с настоящото полско правителство. То обаче господин Галабинов обяви, че е готово да увеличи вноската си, да, в общия бюджет, за да може частично да се преодолее тази дупка, която се отваря в резултат на излизането на Великобритания. Е, в този смисъл, едно такова правителство, как бихме могли да го определим като евроскептично? Аз мисля, че на Полша все повече ще можем да разчитаме, тъй като полската икономика влезе в топ развитите европейски икономики вече. Първата от бившия соцлагер. Точно така. И е много добър пример за всички нас останалите, които до преди години бяхме заедно с тях в един друг икономически съюз. И фактически Полша доказа, че е възможно, че може. Да, Полша е голяма държава, с голямо население, с голям потенциал, големи ресурси, но също е добър пример и за такива като нас. Да. И аз мисля, че ние доста неща можем да почерпим от тях, включително и едно такова по-консервативно отношение по отношение на собствените икономически интереси, а в същото време солидарност по отношение на останалите, така че да сме така ценен партньор. В смисъл такъв, казвате, че в момента, поне от ваша гледна точка, Полша е една осъзната европейска страна, която сполучливо съчетава своя национален интерес с, да, общия общностен интерес. Аз не виждам проблем с Полша. Да. По-скоро трябва да видим с Унгария какво ще стане, дали там солидарността ще бъде наистина споделена и демонстрирана от страна и на унгарското ръководство. Също бих искал да видя в Чехия, нали, една такава споделена отговорност, която да се получи в Словакия. И тогава вече ние ще имаме значително по-голямо самочувствие и ние в България, да кажем, да, ние също сме готови и ние да направим каквото трябва от нас, тъй като всички останали се подкрепяме солидарно и сме по един общ път. Минута до края на тази вечерния ни разговор, господин Галабинов. Сега най-оптимистичният вариант за влизането ни в Шенген, то е до края на настоящия мандат на настоящата Европейска комисия, което означава май месец. Дори да не стане обаче, при всички случаи надеждите са свързани до края на 2019-та да бъдем в Шенген. Вашата прогноза ще се случи? Аз мисля, че имаме шанс до края на мандата на тази комисия да влезем в Шенген по въздух. Нали, нещо, което беше неколкократно обявено. А пък в рамките вече на следващия мандат на комисията, на преструктурирането на Европейския съюз, в зависимост от така и конюнктурата, която се получи, ние имаме всички шансове да влезем в Шенген и то в следващите 2 години, според мен.
Добре, благодаря ви, че бяхте гост в предаването Пресечна точка тази вечер. Желая ви хубава вечер, хубави празници, коледни и новогодишни, които предстоят, а през новата 2019 година ще ви каним отново. Благодаря, весели празници. Хубава вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с военната телевизия.